Начина, по който ще влезна в по-добра форма е с хранене, защото тук, сега като се преместих, почвам да си готвя и като почна да си готвя, аз влизам в много, много добра форма и вие също можете. И как се случва цялото това нещо? Просто трябва да следите това, което ядете и да сте в калоричен дефицит, което означава, ако сте примерно мъж на 23, като мен, нормално изразходваме около 2500 калории на ден, така че ако ядем 2300, ако ядем 2200, ако ядем 2100, ние ще губим мазнини, ние ще сваляме килограми и това, ако можем всеки божи ден да го правим за 30 дни, за 60 дни, всеки един от вас може да влезне в много, много добра форма. Начина, по който